Извинете, изчакайте се с търпение малко. Ако искате, може малко да превъртате тези части, в които чакаме. Снимайте ни бележката, моля. Следователно аз им отговарям, снимайте ми телефона. Чакаме. Те явно проверяват, защото аз не съм им пуснал, разбира се, никакви пари. Нямах и намерение да им пусна. Аз бях убеден още от началото, че това е просто поредна измама, с която искат да ощетят българския народ и хора и така нататък. Просто това е една пълна измама. Скам. Така, чакаме. Сега ще има още един отговор от тях. От кое ме ги изпратихте? От мое. Сега. Пише им, че трябва да са пристигнали. Следователно, те ми казват, че вероятно са пристигнали. Чакайте да видите. Може да превъртите малко. Съжалявам, пак ви казвам, че се налага да се чака, но аз не се занимавам основно с такива работи и нямам, така да се каже, експириенса с тези клипчета. Но, изчакайте. Пише им, не ги ли получихте? Напиши сега къде трябва да го получиш. Трябва да го получа. Пише, получихте ли ги парите? Следователно, получавам отговор. Пак. Това е един мой приятел ми се обажда. Така, получихте ли ги парите? Чакайте за момент. Съжалявам, можете, пак казвам, да го превъртите. Да, получили са парите. И от тук им пиша измамници и употребих и лошата дума нещастници. И им казах, че ще ги пусна навсякъде в интернет, защото това е просто измама да ви вземат 35 лева и няма как да получите iPhone за 35 лева. Просто това е невъзможно. Защо измамници? Изпратихме да ги вземе, защо до една минутка ги е взел. Вие сте пълни нещастници. И наистина аз го смятам това нещо. Ето вече са ме блокирали. Но сега, това е въпросното клипче, от което аз де-факто получих ето това съобщение и реших да им пиша, защото аз още в момента, в който го прочетох 2-3 пъти. Викам, кой е този Андреас Стояновски, и му отворих Фейсбука и го видях. Ето го господин Стояновски, ето това са му приятелите явно. Вижте го тук, сигурно чака за пореден път с 35 лева от EasyPay. От сега отива до EasyPay на тази снимка, вероятно. Това тук са му... Ето го на вечеря с вашите пари. 35 лева. Или 15-20 паунда. Не съм сигурен точно колко беше. Забравих. Ето го господин Андреас. Един истински манекен. Това е човека, който се свърза с мене от първоначално. Не знам натам кой е. Но според мен това е поредни измамници. Онези бяха ало измамници, тези са измамници в интернет. Не се връзвайте, хора, защото може само да загубите. Ето това сигурно е екипа.